И здравейте хора, в нещо, в което мама ще ме завърти от този възел. Аре. Готови? 3, 2, 1. Приятно въртене! Ще изпусна камерата! Къде съм? Очите мърдат ли още? Да. Добре, лежи малко. След малко ще станеш. Хора, това беше уникално. Чакай, че не знам къде гледам. Не дай да сприм клипа.